Професор доктор Петър Петров е ръководил успешно МБАЛ Свети Мина Пловдив, научно-изследователския институт по медицина на ВУАР Пловдив, АГ Клиника Весела Пловдив и медицински център Хисар. Бил е председател на Българското научно дружество по акушерство и гинекология, Научен съюз по акушер-гинеколозите от доболничната помощ и Българската асоциация по урогинекология. Научните му трудове като преподавател са фокусирани върху аспекти от сферата на здравния мениджмънт, икономиката на здравеопазването и областта на здравеопазването, медицината, медицинската демография, здравния финансов мениджмънт и други. Преди време поставихме начало на специализираната ни образователна здравна рубрика «Лекарите говорят». Какво представляват социално значимите заболявания? Кои заболявания се определят като социално значими? Какво представлява профилактиката в общественото здраве? Говори водещият на рубриката в нейното актуално издание. Здравейте, аз съм професор Петров, а вие сте с рубриката Лекарите говорят на Кариера ТВ. Темата на днешния разговор ще бъдат социално значимите заболявания. Социално значимите заболявания днес са не просто медицински, а и глобален общочовешки проблем, тъй като всяка година отнемат милиони човешки животи и нанасят колосални финансови загуби на икономическите системи на държавите. Професор Петров, какво представляват социално значимите заболявания? Социално значимите заболявания са болести с висока честота, хроничен ход, значителна смъртност или инвалидизация и сериозно социално-икономическо въздействие върху обществото. Социално-икономическо въздействие върху обществото оказват факторите като това, че те засягат големи групи от населението, водят до намалена работоспособност, увеличени разходи за лечение и социални грижи. Тяхната значимост се определя не само от медицинските последици, но и от икономическата тежест и влиянието върху начина на живот. Кои заболявания се определят като социално значими? Сред основните социално значими заболявания са на първо място сърдечно-съдовите заболявания, които са водеща причина за смъртност в световен мащаб по-настоящем. Също така захарен диабет тип 2, който има хронично метаболитно протичане, метаболитно заболяване с прогресивен, за съжаление, ход, онкологичните заболявания или раковите заболявания, които засягат различни органи и имат много висока социална цена. Също хроничната обструктивна белодробна болест, туберкулоза, ХИВ, СПИН, както и психични разстройства и депресии. Тези заболявания често имат общи рискови фактори, като тютюнопушене, неправилно хранене, физическа неактивност и високи нива на стрес. Какво представлява профилактиката в общественото здраве? Профилактиката включва комплекс от медицински, социални и образователни мерки, насочени към предотвратяване възникването, разпространението и усложненията на заболяванията. Тя е основен инструмент на общественото здравеопазване и има за цел намаляване на заболеваемостта и смъртността чрез контрол върху рисковите фактори. Професор Петров, каква е ролята на общественото здраве в профилактиката? Общественото здраве разработва национални стратегии и програми за скрининг, вакцинационни календари, законодателни мерки, например ограничения върху тютюнопушенето е един такъв тип мярка. То съчетава медицински знания с социални политики, целящи подобряване здравния статус на населението. Какви са основните поведенчески рискови фактори? Поведенческите рискови фактори включват тютюнопушене, нездравословно хранене, злоупотреба с алкохол, липса на физическа активност, високи нива на стрес. Те са отговорни за значителен процес от хроничните заболявания и са потенциално предотвратими чрез промяна в начина на живот. Как тютюнопушенето влияе върху социално значимите заболявания? Тютюнопушенето, за съжаление, е водещ рисков фактор в много от социално значимите заболявания, за които ще стане въпрос в днешното предаване. За щастие, той е предотвратим рисков фактор или нещо, което можем да избегнем или да елиминираме. На първо място, той е отговорен за високи нива на рак на белия дроб, за сърдечно-съдовите заболявания, за хроничната обструктивна белодробна болест. Никотина и токсичните вещества в тютюневия дим предизвикват възпаление, оксидативен стрес и увреда на съдовете на най-финното им ниво. Това е ендотела на кръвоносните съдове. Отказът от пушене води значително до намаляване на риска още в първите 2-5
5 години от спирането на активното тютюнопушене. Как неправилното хранене, професор Петров, допринася за хроничните заболявания? Диета богата на трансмазнини, наситени мазнини, сол, рафинирани захари повишава риска от затлъстяване, повишават се нивата на холестерола в кръвта, на наситените масни киселини, на триглицеридите и това води до сериозен риск по отношение на целостта и здравината на съдовата стена. Когато се образуват в съдовата стена този тип отлагания, известни като атеросклеротични платки, оттам се увеличава риска от хипертония и диабет. Наднорменото тегло води до метаболитен синдром и ускорена атеросклероза, а балансираното хранене с високо съдържание на фибри, витамини, антиоксиданти има обратния или защитен протективен ефект. Как физическата активност предпазва от заболявания? Редовната физическа активност води до подобрена инсулинова чувствителност на тъканите, намалява артериалното налягане, подобрява липидния профил, намалява риска от депресии. Тя играе също така ключова роля в превенцията на захарен диабет тип 2 и сърдечно-съдови заболявания. Професор доктор Петър Петров е единственият в България хабилитиран преподавател в 3 научни направления. Активно преподава по акушерство и гинекология в Медицинския университет Пловдив, както и по здравен мениджмънт и икономика на здравеопазването в Академия по национална и информационна сигурност Пловдив. Член на Държавна изпитна комисия за придобиване на специалност по акушерство и гинекология. Работил е в Медицински институт на МВР и Тракийски университет Стара Загора. С професор Петров дискутираме основните поведенчески и рискови фактори, които включват тютюнопушене, нездравословно хранене, злоупотреба с алкохол, физическа неактивност и хроничен стрес. Тези фактори са отговорни за значителен процент от хроничните заболявания и са потенциално предотвратими чрез промяна в начина на живот. Как се предотвратяват усложненията при диабет? Как се предотвратява инсулт при хипертония? Защо ранната диагностика е икономически изгодна? Са някои от въпросите, които поставихме пред него. Профилактиката на сърдечно-съдовите заболявания включва комплексен контрол на модифицируемите рисковите фактори, като артериална хипертония, дислипидемия, тютюнопушене, захарен диабет, затлъстяване и намалена физическа активност. Тук основните стратегии са редовен контрол на кръвното налягане, намаляване на ЛДЛ холестерола или на лошия холестерол, средиземноморски тип хранене, богат на много риба и фибри, повишена физическа активност и отказ от вредни фактори като тютюнопушене. Първичната профилактика намалява риска от инфаркт и инсулт, а вторичната предотвратява рецидиви при вече болни пациенти. Как се предотвратява развитието на захарен диабет тип 2? Превенцията на захарен диабет тип 2 е насочена към контрол на телесното тегло и инсулиновата резистентност. Тук най-важните мерки са намаляване прием на рафинирани въглехидрати, повишаване на физическа активност, редукция на телесната маса с 5 до 10% при диагностициран предиабет или нива на кръвната захар между 5,8 и 9, скрининг на рисковите групи. Проучвания показват, че промяната в начина на живот може да намали риска от развитие на диабет с над 50%. Как се осъществява превенцията на онкологичните заболявания? Профилактиката на онкологичните заболявания включва ограничаване на канцерогените или рисковите фактори, които могат да доведат до появата на такъв тип заболявания, като тютюн, ултравиолетова радиация, някои токсини. Също така вакцинация срещу доказани канцерогени, като HPV и хепатит Б. Също така участие в скринингови програми, където казахме, че рано и наздраво се търсят съответните болестни изяви или предикторите им. Здравословно хранене и повишена физическа активност. Важно е да се знае, че около 30-40% от онкологичните заболявания могат да бъдат предотвратени чрез контрол именно на рисковите фактори, чрез избягването на тези рискови фактори. Как ще се развива според вас превенцията в бъдеще? За мен фокуса ще бъде
най-вече в ранната диагностика, генетичните тестове и дигиталните технологии. Идеята на превенцията е да бъде осъществявана най-вече на ниво първична профилактика, където рано и преди започване още на заболяванията се фокусираме върху това те изобщо да не се стига до тях. Защо профилактиката е стратегически приоритет? За мен профилактиката е дори по-важна от лечението, тъй като тя намалява заболеваемостта. Много по-добре е изобщо да не се заболее от дадена болест, отколкото да трябва да имаме най-съвършеното лечение, с което да лекуваме болестта. Също така, където има добра профилактика, спада смъртността и икономическата тежест върху обществото. Инвестицията в превенция е по-ефективна и по-икономична от лечението на напредналите стадии на заболяванията. В заключение бих искал да направя оценка на нивото на профилактиката и превенцията на заболяванията в България, а тя за мое съжаление изобщо не е положителна. Тежестта и ударната мощ на българска система на здравеопазването е насочена главно към лечение на заболяванията, но не и към профилактика, превенция и ранно откриване. Именно това е една от областите, където в българското здравеопазване трябва много сериозно да се работи и ако се постигнат резултати, те ще бъдат от полза за всички, както и за пациентите, които няма да се разболяват от съответните нозологични единици, социално значими заболявания, така и за системата, която ще спести милиони левове от лечение. Благодаря ви за вниманието. Превенцията в борбата с социално значимите заболявания и ранната диагностика бяха темите, които поставихме в центъра на Лекарите говорят, актуалната рубрика на кариера за здравно образование и култура. С нейния водещ професор доктор Петър Петров ще продължим и в следващо издание на предаването.